моята колежка си направи нужната рутина сутрин. Костната ни машина, която е с 4 приставки. Колкото почистване с една страхотна тетка, която почиства много добре в дълбочина. Ако искате и вие да имате в ръцете си такова бижу, да изчиствате лицето си много добре, защото когато имаме чисто лице, може да каквото и да сложим, съвсем малко от грима, заблестява и се личи. Сега това е от нашата компания, казва се CGuard, една невероятна машинка с приставки и е такова зарядно, елегантно, като се зарежда. Самата машина е преносима. Много е удобно. Дава за мъже, за жени да си чистят лицата. В смисъл не е само за дами. Това е следващата приставка, която е с UV лъчи. Пилинг премахва черните точки в дълбочина около носа, защото повечето имаме на носа. Няма човек според мене, който да няма около носа, челото, устата, някой път има, да зависи човека и се чувства една чиста и свежа кожа. Моята колежка си прави нужната рутина. Следващата приставка е за UV лъча, която е за бръчки. Тя е много добре приглажда самото лице. Когато по-често се използва, се виждат резултатите, разбира се. Следващата приставка, това е един масажор, който може да се масажира и тялото и лицето. За целулит, стри, дава и за обикновен масаж. Тези топченца придават един страхотен масаж на тялото. Да, тази страхотна машина е на промоция и може да се възползвате, ако сте в Германия, изплащане, стига да не сте в шуфа. Много се спестява от ходене на процедури в салоните. Защото една процедура, само на изчистване на лицето в Германия е 150 евро. Поне 5 години ходене по една процедура, представяте ли си 150 евро на една процедура и това е 15 минутки. А тук имаш удоволствието колкото искаш, колкото пъти искаш ти. Дали ще е един път на ден, дали ще е вечерта и през деня. Ти си решаваш самия, защото е в ръката ти. Цената е като миналия месец, момичета. Мислехме, че няма да е като миналия месец, но и този месец дадоха шанс на всички жени, които искат да си закупат комплекта на 676,90. Може да се вземе на 4 пъти, момичета.